Дами и господа, здравейте! Ще коментирам нещо, което не съм коментирал до този момент, но в същото време нещо, към което имам сериозен интерес от доста години насам. Мастърс турнирът по снукър започна в неделя и смятам да говоря по тази тема с огромен интерес, какъвто имам в тази област. Откриващият матч беше между Шон Мърфи и китаеца Вуйзе. Шон Мърфи е защитаващ титлата шампион от миналата година. Мастърсът е най-големия неранкинг турнир в света на снукъра, който е един изключително престижен турнир. Играе се в Александра Палас, известен още като Али Пали в последните 10 години. Изненада или пък може би не с оглед на формата, в която се намира китаеца Вуйзе, но той спечели с 6 на 2 фрейма. За всички, които не знаят, нека да поясня, разбира се, хората, които ще гледат това с интерес, разбира се, те се интересуват и са наясно, но Мастърс турнирът е за 16-те е най-добрия в света, топ 16, разбира се, Рони Осъливан сега в случая няма да участва, защото се отказа, съответно неговото място е заето от Крис Уейклин, съответно осмина финали е схемата с 8 мача, тези 16 състезатели 6 от 11 фрейма се играят, на осмина финалите, четвърт финалите на полуфиналите, пък финала е 10 от 19 фрейма. И така в първия матч доста ударно започна Вуйзе с Century Break от 137 точки, още във втория фрейм на турнира. Тук е момента да кажа наистина, че китаецът демонстрира страхотна форма в последните няколко месеца. Той спечели International Championship, между другото, в първата негова ранкинг титла след два загубени финала през миналия сезон. Този сезон, през ноември 2025, Вуйзе успя да спечели International Championship. На финала победи Джон Хигинс 10 на 6. Преди това победи именно световния шампион Джал Синтон на полуфинал. Победи Джуд Тръмп с невероятен обрат от 4 на 0 до 6 на 4 на 8 финал. Така че наистина демонстрира страхотна форма. Този Century Break, който направи от 137 точки, между другото е най-големия до този момент на турнира. Все пак са се изиграли 4 мача до този момент. И тук и нещо друго важно, което искам да кажа. Ще коментирам най-напред тези 4 мача, които се изиграха до този момент в неделя и понеделник. След това ще кача още едно видео след 2 дни, в което ще коментирам останалите 4 мача от осмина финалите. По същия начин ще коментирам 4-те четвъртфинала, както и полуфиналите и финалния матч. Друго нещо интересно, което може да се каже за Вуйзе, че той направи брейк от 141 точки на шутаута през декември. Отново взе награда за най-голям брейк. В страхотна форма се намира китаеца, който е сравняван с Ричард Маркс заради прическата си. Много талантливо момче, изключително талантлив. 2003 роден, страхотен брейкбилдър, нестандартен, непредсказуем. Наистина Вуйзе демонстрира страхотна форма и с оглед на формата, в която се намира той в момента, не е чак толкова голяма изненада. Разбира се, изненада от гледна точка на опита, който има Шон Мърфи, от гледна точка на неговите успехи. Шон Мърфи миналата година спечели Мастърса, като на финала победи бившия вече световен шампион Кайрън Уилсън с 10 на 7. Мърфи успя да направи и максимален брейк на този турнир 147. Така че наистина определено не е толкова лесно да бъде победен играч като Шон Мърфи с неговото постоянство и неговата стабилност. Още един ключов момент в този първи откриващ матч в неделя беше, когато при резултат 3 на 1 в полза на китаеца, Мърфи беше наистина доста близо, водейки с 61 точки. Сега не си спомням точната ситуация,
Зрителите са видели, когато могат да видят самите топки как бяха разположени. Китаец обаче успя да направи разчистване и по последната черна включително изпревари Мърфи, открадна този фрейм, вместо 3 на 2 стана 4 на 1. Това беше много ключов момент. И в последствие Вуизе успя да си завърши своя матч и да се класира на четвъртфинал. Там той ще играе срещу друг китаец, своя сънародник Сяо Гуодонг. Още една изненада, тук вече можем да кажем със сигурност по-голямата изненада, защото Сяо Гуодонг победи Марк Селби с 6 на 2. Марк Селби спечели UK Championship, от своя страна наистина така, да победиш Селби в такъв момент на такъв важен турнир. Селби е печелил Мастърс 3 пъти, знаем, и наистина е голям успех за Сяо Гуодонг, но в крайна сметка в последните години се вижда, че Марк Селби е непостоянен. Така или иначе това не е толкова, може би и чак толкова голяма изненада с оглед на неговото постоянство. Той се опитва да намери играта си, но въпреки това една такава победа със сигурност е така важна и значителна за китаеца. И така в горната част на схемата имаме сблъсък между Вуизе и Сяо Гуодонг, които са в горната част на схемата. Това ще бъде първия четвъртфинал и при всички положения дава една сериозна предпоставка да има интрига и турнира да бъде доста интересен. Вчера, в понеделник след обед, Марк Алън победи Марк Уилямс с 6 на 2, като в шестия фрейм реализира Century Break от 125 точки. Марк Алън демонстрира наистина така солидна игра. Взе първия фрейм, после Марк Уилямс поведе с 2 на 1, но Марк Алън от своя страна не се поколеба, демонстрира, че е в добра форма наистина. Напоследък той тренира и физически се намира също в добра форма, вдига тежести, стегнате, така че наистина Марк Алън показва едно израстване в последните години. Все пак нека не забравяме, че той е печелил Мастърса, печелил и UK Championship. Единственото, което му липсва все още е световна титла, но пък той е бил и номер 1 в света, така че може би някой ден и това ще се случи, защото той наистина е много талантлив, много непредсказуем, много сериозен играч, много солиден играч, който е доказал себе си през годините. И тази победа, с оглед на формата, в която се намира, определено не е изненада. Той спечели, между другото, ранкинг титлата, която спечели през септември, беше наистина впечатляващ. English Open става въпрос. Какви обрати прави? Направи 4 или 5 обрата в хода на турнира и успя да стане шампион. Беше феноменално просто. На финала победи китаеца Джоу Юлонг с 9 на 8, след като изоставаше. На най-забележителната му победа беше срещу Елият Слесър на четвъртфинал от 0 на 4 до 5 на 4. Мач, който можеше отдавна да е приключил 5 на 0 в полза на Слесър, но Марк Алън показа за пореден път неговата невероятна борбеност и така успя по този начин в последствие да спечели и турнира. Това беше забележителна победа. Вчерашния матч срещу Марк Уилямс беше протоколен. Да, Марк Уилямс на 50 години спечели ранкинг титла, това също трябва да се отчете като невероятен успех. Игра финал на световното миналата година. Марк Уилямс си е Марк Уилямс. Абсолютна класа. Вчера обаче Марк Алън напълно заслужено се поздрави с успеха. И за да стигнем до четвъртия, последен за сега и гранд матч от тези, които до момента са се изиграли, световният шампион Джао Синтон и мой голям любимец победи с 6 на 2 Гари Уилсън. Уилсън взе първия фрейм, изненадващо или не, но пък след това Джао Синтон тотално доминира, показа, че няма какво да го спре. Ключов беше момент, може би в седмия фрейм наистина, когато китаеца открадна, направи разчистване, накрая успя да разчисти с последната черна, за да поведе с 5 на 2, иначе ще стане 4 на 3. Най-вероятно пак ще спечели Джао Синтон, защото просто играе супер нападателно, уверен е, топките влизат с лекота, има добър брейкбилдинг,
колеблив е този сезон, но и нека не се заблуждаваме, очакванията към него са вече доста по-големи, отколкото преди, така че и това е нормално. Вече всички играят срещу него много по-сериозно, защото все пак е световен шампион. Джао Синтон напълно заслужено победи вчера, не остави никакво съмнение кой е по-добрия. И така в долната част на схемата той очаква победителя от мача между Джон Хигинс и Бари Холкинс, който е тази вечер. Сега пък в момента играят Кайрън Уилсън и Съджа Хуей, така че ще очакваме с интерес всички мачове и ще видим какво ще се случи от тук нататък. Аз ще качвам и още видеа. Тази седмица смятам да се фокусирам върху Мастърса, след това ще качвам и, както съм говорил, и по някакви други теми, свързани с музика, свързани и с личностно развитие и с неща, които вълнуват мен, вълнуват вас. Тази седмица фокусът ще е върху Мастърса. И следващото видео ще бъде след 2 дни, когато ще са завършили всички от 8 на финали и ще предстоят четвъртфиналите. Толкова сега от мен. Благодаря ви и ще се виждаме.